Здравейте, момчета, как сте? Добре сме, ядохме хляб, салам ядохме. Преди малко ги откраднахме от салам. Ти какво яде, бе? Саламбъдски салам, брат. Най-хубаво е салам. Саламбъдски. Силков салам. Абе, Ори, ти какво правиш така, бе? Абе, дойдохме да направим една къщичка, ей там, виж. Е, там, снимай. Чакай малко, не мога да ме видя. снимай. Ремонт правим, какво да правим? Къщичката Да, бе, прави. гараж, че Ти правим. дърводелец ли си, бе? Да, бе. Ти какъв си, бе? Аз правя шпатловка, дip картоф, така всичко, брат. Ама ти в България не беше ли браснаря, бе? Да, Сега тук какво става, так ли сте? да, брат. Живота... Ама тъй ще ето, тъй знаеш ще ето. какво ще те твори. Много ясно. Чакай да видим нашия майстор. Ето го майстора! Здравейте. Майсторе, как си, бе? Добре се, какво правим? Много е, майсторе, да се насраниш. През малко ние ядохме малко салам, Какво ядохте те, да? хляб, маргарин, ала баба, Ти мляко ли пиеш още? Да. Какво работите ти тук, момчета? Ами теракот слагаме, мидари, ала баба. Ама тая си дари, аз се направих, бе, ей. Да, бе, аз знам, ти път да да правя, аз вътре правя. Дали? Да. Иначе как си? Иначе той, бе, викам да видя момчета. Чакай да пусна моя кичегове. Гизеля, бак, гизеля. Ти какво правиш, бе? Лайно. Какво се смееш? Какво да правя, бе? Нищо. Ама кила ги Ти много търка. Bu bizim tabi en beter amcık suratlı bütün şeyde. Belge'de. Lan sen ne yapıyorsun? Evlilik nasıl? Семейен живот, бе. Çatmıyoruz şu an böyle. Masum ama çatmıyorum. Slevo biz de evlendik. Hepimiz çok iyiyiz. Allah'a şükür versin. Sağlamlık versin. Belge'ye geldik. Ne eşliyiz Alo. değil mi? Sen kim ben? Ama geleceğim oraya 3000 kilometre geçeceğim üstünden senin mi? Bu bizim Tırgoviç'ten Ama Aslan. koparacağım senin dudaklarını koparacağım. Bokluk mahallesinde. Derenin yandan bu. Haydi kapa kay. Kapa kay dedim sana abi. Kapattım Kapattım oğlum. kemiği çıktık abi. Hani? Bak hadi sonra. Amcık surat. Hey Atilla sikti bizi. Sakal bıraktı beni. Maestro. Что правильно? Nisto Ey çıktı bırakışmışım mı? Evet ben bıraktıysa Belge'de gitmiş. Aa yok öyle şey. Ortam da sandı. Doğru mu? 3 kişiyken almışsınız bana ne? И този видеоклип скоро ще излезе в YouTube-а. Трима мъже се къпят в една баня. А четвъртия какво прави? И четвъртия е тази вечер. Го поканихме. Четвъртия той е в туалетната. И кажете чао, момчета. Hadi ne? Köylüler möller baksanız videoya. Çok selam hepsinize. Hepsinize çok selam. Ayakçı beni al. Çok selam Karakaslı'ya. Kendisi. Ramiz. Така после за Каракасlı от Орхан Адил, Асан и Рамис Пръвчаря, малкият Павко, Петъра ползва за всички наши познати и за всички наши тарикати.